Здравейте, заповядайте. Заповядайте. Много се радвам, че се събрахме пак в тази хубава зала, защото съм си я набелязала като зала за събитията, които аз и моето издателство ще организираме и в бъдеще, така че много се радвам, че има така уют и добро разположение на всички. Благодаря ви, че дойдохте. Много се радвам, защото това за мен е вълнуващ, ново нещо, което предприемам и самата аз не знам точно какво ще стане, но съм положила всички усилия да го подготвя, пък как ще се развие, ще видим. Аз съм Анастасия, знаете, вие затова вероятно сте и тук, защото ме познавате, за което благодаря, защото това е едно виртуално приятелство, което аз не знам, че ме познавате и сега като се съберем, виждам, че това, което правя, което пиша и говоря, намира, кореспондира с хората, но аз не ги виждам. Даже си говорихме тук с един господин, който присъства и стана дума, че онези, нашите приятели от другата страна на брега, тези, които правят Think Tank рекета, те са много добре организирани и много добре се събират. И те се чувстват силни, защото имат общност и тази общност е много добре организирана. Както финансово, така и емоционално, обществено. Тяхното общество е много развито, събират се, имат си места, където ходят, мероприятия, които провеждат и затова се чувстват силни, безсмъртни и така нататък. А пък ние, точно обратното, понеже не се виждаме, не се знае, че има и други хора, които мислят като нас, като всеки един от нас, нали, кореспондира с другия и затова се създава едно чувство, че нали, сам си, няма други, с някакви близки се опитваш да общуваш, не винаги намираш разбиране и така нататък. Господин Костадинов, много се радвам да ви видя. Благодаря ви, че дойдохте. Малко закъснях, но ще ме извинявам. Не сте закъснял, точно на време идвате. Заповядайте. Заповядайте. Заповядайте, ето тук. Едно столче ви чака. Да. Ще се запознаем след малко лично. Много ви благодаря, че откликнахте на моята покана. Така. Това е клуб, който нарекох Think Tank Независимост. Ще кажа няколко думи преди да започнем каква идея съм вложила в това. Благодарение на книжката, която представихме преди един месец на професор Глен Дизен от Норвегия пред вас, Think Tank Reket, в която говорихме по време на представянето, пък и аз съм писала многократно за тази книжка, за нейното съдържание, значение и смисъл. Как Think Tank организациите са мобилизирани да оказват влияние върху обществото, да влияят върху общественото мнение и нещо повече, да влияят върху политиката на държавите, от което страдаме всички ние. Виждаме какво се случва. В резултат на тази политика се правят неща, които изобщо не са в интерес на народите и не кореспондират с желанието на народите, което е по-лошо. Защото ако народите бяха съгласни да отиват към пропаста, щеше да е много приятно, нали? Така, щяхме да се радваме всички, но ние не сме съгласни и затова чувстваме една тежест. Заради професор Глен Дизен, на когото днес писах, впрочем, за да го уведомя, че благодарение на неговата книга ми дойде тази идея да инициирам дискусия, клуб, в който да се провеждат дискусии, посветени на информационната война с Русия, която провежда Европейския съюз и държавите от НАТО. Като изрично съм се постарала да не подчинявам изцяло на темата за така да повтаряме постоянно за Русия. Аз искам да коментираме проблемите в нашето общество, породени от Think Tank рекета. И за това кръстих моя клуб на обратната страна на рекета Think Tank Независимост. Опитвам се да създам една дискусионна атмосфера. Моята идея е веднъж месечно в рамките на годината да правя такива срещи, които да са посветени на точно определена тема, която предварително ще обявя, ще задам и да коментираме процесите в обществото във връзка с тези зловредия, които се извършват върху обществото по всяка отделна тема.
Днешното всъщност събиране е първото, пилотното, и аз съм го посветила на историята, защото смятам, че пораженията в историята са най-сериозни. Аз самата съм историк и съм била учител по история и не работя като учител по история, защото не мога да упражнявам това, което правят учителите по история, така мобилизирани от едни други сили, включително в резултат на работата на think-танковете върху нашето Министерство на образованието. Затова аз не си упражнявам професията. Така, това е идеята на клуба. Сега ще видим как ще се развие, какво точно ще се случи, първо и днес, след това и в следващите срещи. Като собственик на издателство Послепис, в случая трябва да кажа, че каквато идея ми е дошла да издам съответни заглавия, които да помогнат на българското общество да се информира, да знае някакви неща, които според мен са важни, съм го направила. Вероятно ще предстоят и други заглавия, които в следващите месеци ще видим. Ще видите и вие, имам някои изненади. Книжките, които касаят политическата тема в нашето издателство, сме ги разположили за всеки, който желая да ги види и да си закупи такава. Мои помощници, за което дълбоко им благодаря, защото се съгласиха да бъдат съмишленици в първия клуб и да участват като водещи, като хората, които съм избрала да представим трите теми, които съм избрала да коментираме днес, са Войн Божинов от Института по история към БАН и Симеон Миланов, който също като мен е историк. Знаете, той е от канала Народна сила. Познавате го много добре, аз често гостувам при тях, пък и други видеа правят хората. Така, сега, предвидила съм следното. Ще поставим на разглеждане три теми, които съм избрала, свързани с информационната война с Русия в историята ни. Включително тази тема, която в момента е много актуална относно кой кого обесил, дали го е обесил и какво точно се е случило. След това ще следя времето, така че да има възможност бързо да преминем към дискусия, която, разбира се, ще подчиним на задаване на въпроси и съответно опит да бъде намерен техния отговор и след това ще пристъпим към неформално общуване. Това ми е идеята. Сега ще оставим да видим как точно ще се развият нещата. Така, първият въпрос, който предлагам да бъде разгледан в нашата среща днес, е свързан с това. Русия като наша освободителка, една от големите заблуди, която се използва от think-танк рекета в България, е относно нашето освобождение и там много въпроси са възникнали около това. И преди освобождението, и около освобождението, и особено след освобождението. Но заради възникналата напоследък тема две седмици назад за обесването на Васил Левски, ще включа част от това, но поставям такава тема. Русия, казват нашите приятели от другата страна на реката, ни е освободила, обаче след това поискала да й платим освобождението. Искала пари. И това доказва, че тя не ни е приятелка, не ни е, покровителка. Така че ще поговорим първо за това. Какво точно представлява този въпрос? Каква е историческата действителност? Не казвам истина, защото все пак в историята имаме действителността каква е, и ще дам думата първо на господин Войн Божинов да каже няколко думи по този въпрос. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо Гешева. Благодаря ви за поканата. Много от ваша страна, че прощапълника бяхте така добра да поканите на прощапълника на вашата инициатива. Първо да кажа във връзка с натискът над някои историци, че тук представлявам изключително себе си, а не Института по история. Защото тук виж, преди след някой друг ден дойде председателката на академията и ми каже, бе ти какви си ги говорил някъде на публични места, това не е политика.
Уважаеми приятели, няма какво да се заблуждаваме. Историята е идеологическа наука, тъй като тя формира съзнание. И поради това тя винаги ще бъде, историографията винаги ще бъде пристрастна. Най-малкото историята се прави от хора и се пише от хора. Съответно всеки от нас има пристрастия, които неминуемо ще намерят отражение в написаното или казаното от него. Но стремежа да бъдем максимално обективни, запазвайки пристрастията си и предпазвайки публиката от тях, трябва да ни води към заключения, които да можем да представим както пред аудиторията, в по-тесен кръг пред семейството си и в подобни дискусии. След този кратък увод, позволете ми да споделя с вас обстоятелството, че темата за Русия вече се повдига колко? 30 и колко години след промените, винаги с обратен знак. Русия ни е враг, Русия ни е водила руско-турската война с корист, Русия е виновна, че не се осъществи българското национално обединение и някъде в началото на 20 век към Русия по абсолютно логични причини, които вие се сещате, се прибягват и комунистите. Тоест в българската история има две големи злини. Това е Русия, ерго Съветския съюз, днес Руска федерация, и комунистите под всякаква форма. Партията, държавна сигурност и така нататък. Всичко днес, както виждате от екрана, може да бъде обяснено, всичко лошо, негативно, отрицателно, може да бъде обяснено с тези две обстоятелства, с тези неща. И в общи линии, така в предаванията, водени от любими наши журналисти, всеки проблем много бързо си намира отговора. Виновните са ясни. Те са винаги едни и същи. Аз се чудя как все още за неуспеха на българския национален отбор по футбол по световните игрища не е обвинен Путин. Но вероятно и това скоро ще стане. Вече конкретно на въпроса. Да, в Берлинския окончателен мирен договор, който оформя статута на Балканския полуостров до Балканските войни, действително има един член, 22, в който се казва, че новосвободената българска държава, забележете княжество България, не източна Румелия, се задължава за 9 месеца да издържа 50 000 души окупационен корпус. Казвам окупационен корпус, тъй като тогава такъв термин се е използвал. Днес този термин има негативен оттенък, но в времето преди 150 години значението му е съвсем друго. И още не пример ще в това отношение. Устава на източна Румелия се говори за туземно население. Тоест терминологията преди век и половина и сега е съвсем различна. Ние днес, като говорим за окупация, си представяме нещо лошо, свързано с насилие. Но това не е така в онези времена. И да, действително има такъв член в Берлинския договор. Там е фиксирана с тези 9 месеца, в които трябва да остане руската администрация, руската армия, руските офицери, всичко това, което наричаме временно руско управление и което сформира, забележете, новата българска държава. Тези хора не са просто дошли тук на кърмилка да бъдат хранени. Всички тези 50 000 души участват в формирането на нашите институции, в формирането на общините, в формирането на централната власт. Ако щете за защита на освободената българска държава, защото за всички вас, абсолютно съм убеден, имате слабост към историята, може би знаете, че усетили слабостта на възкръсналата държава
сръбски отряди навлизат в Западна България, в Трънско, в Брезник. Кой мислите, че ги отблъсква, след като армия няма? Именно руските войници. Кой помага на българското население да се справи с метежите в Родопите? Именно руските войници, руските офицери. И съвсем логично е да се поеме издръжката от държавата. Правена вметка. В Сан-Стефанския мирен договор Руската империя изчислява дължимите от Турция репарации на 1 милиард и 400 милиона рубли. 1 милиард и 400 милиона златни рубли. Говорим за злато. В крайна сметка, изчислението на българския така наречен окупационен дълг е около 22 милиона рубли. 1883 година се подписва съответното споразумение. Ние изплащаме една вноска от 400 хиляди, след това започва съединението, скъсването на дипломатически отношения и въпросът се повдига чак в края на управлението на Константин Стоилов. И с един заем през 1902 година тези неща се уреждат, тъй като дългът става част от заема. И нещо много важно, което не се казва. Постоянно ни набиват българската независимост е акт чисто на българския народ, на българските управляващи, на цар Фердинанд и така нататък. Българската независимост нямаше да се състои, ако не беше руския цар, който както дядо си се намеси в точния момент и предложи една финансова сделка, с която се призна българската независимост. Тъй, че ако трябва да се говорим с нашите приятели отвъд реката, както каза госпожа Гешева, ние имаме много аргументи, с които да излезем като и учени, като историци, в полза на едно по-честно, бих го нарекал, прочитане на историята, а не на откровено фалшифициране от рода на уж думи на Левски, че който ни освободи, той щял да ни пороби. В епистоларното наследство на апостола такова изречение не съществува. Ако може вече да... Така, аз само да кажа, преди да дам думата на господин Миланов. Първо ще изложим това, което имаме да ви кажем, след това ще дадем възможност за въпроси и дискусия, което е идеята на продължението ни. Нямаме за цел да налагаме русофилия. Не знам тук дали има такива, които се притесняват. Ние имаме за цел да нормализираме общественото мнение по този въпрос, понеже то в момента е изместено само в едната страна. Нали, аз вече писах, че нашето правителство взема само едната страна и тези, които са нашите приятели, те са само на едната страна. Ние искаме да нормализираме това, да мърнем. Аз искам да върнем махалото малко в центъра. Да видим дали това може да се получи. Заповядайте, господин Миланов, вашето мнение. Благодаря на госпожа Гешева за поканата и на всички вас, които сте тук с нас днес. Проблема за русофилията и за русофобията в българската история и в днешния прочит на българската история не се отнася толкова до самата Русия. Този проблем се отнася до нашата собствена история. И проблема е, че едната страна от тези две групи изменя, променя и заличава нашата история. И това не се ограничава само до основния период, който днес разглеждаме. Става въпрос за след освобожденска България, за освобождението. Възможно най-странно, това стига чак до ранно средновековната история. Разбира се, за да се докаже, че българите по никакъв начин не са сродни с руснаците. Това минава през медии, минава през учени, минава и през самозвани лаици, които нямат нищо общо с историческата наука, но днес навсякъде по социалните мрежи, по медиите, даже да не казвам конкретни имена, но и в Националната библиотека. Да ми говоря за Иван Тренев, например. Ние, ето тук е доктор Костадин Костадинов, ние бяхме направили едно предаване с вас, в което даже го бяхме споменали. Нямам нищо против човека, като него има много такива, които нямат нищо общо с историческата наука, като на професионално ниво, като методология, като подготовка, но въпреки това търсят евтина слава. Това е по-мекия вариант. По-тежкият вариант е, когато
погледнем какво се случва в образователната система. Защото госпожа Гешева спомена за българските учители. Аз, разбира се, имам голямо уважение към учителското съсловие в България, но голяма част от тях са принудени да минават на обучения през неправителствени организации. Една от тях, мисля, че се казваше Заедно в час. И наистина би било много интересно, ако човек се зарови в дейността на подобни неправителствени организации. Тук доктор Войн Божинов спомена също за уж думите на Васил Левски, едни приписани думи на Васил Левски, че който ни освободи, той щял да ни пороби. Тези неща се разпространяват отново от хора, които не са историци. Отново се разпространяват преди всичко през социалните мрежи. И принципът е много прост. Хвърля се едно нещо в социалните мрежи, то се почва да се разпространява лавинообразно, защото звучи шоково, звучи скандално. Изгубва се нишката, кой дори го е пуснал това нещо. Но оттам нататък, когато няколко по-известни личности го цитират, и вече започва да се налага като абсолютна истина. Една от темите, които госпожа Гешева е поставила днес, третата тема мисля, че беше, това е за средновековната българска история. За един изкуствен конфликт, който се създава между славяни, прабългари, траки и така нататък. Всички знаете стандартния наратив, който е за генезиса на българския народ, за появата на нашата държавност, на нашата народност. Днес е много модерно този разказ да се разобличава. А целта е много елементарна, целта е много проста. Не защото някой иска да разкрие някаква истина. Целта е да се докаже на ушким, че българите, както казах и в началото на изказването си, нямат нищо общо с руснаците. И цитират се някакви абсолютно удобно и смукани от пръстите неща. Цитират се дори от журналисти, по медии, по национални медии. Вадат се изследвания, които било то изследвания в областта на етнологията и фолклора, било то изследвания в областта на историята, археологията или пък както е модерно сега на генетиката, които обаче се оказват, че нямат нищо общо с реалността. Изследвания, някои от които дори не са се случвали. Но някой хвърля нещо в общественото пространство и почва, отрича се цялата българска научна, всички достижения на българската научна общност от освобождението до днешно време. Говори се, че сега, например, един от популярните наративи е, че Петър Велики, примерно, измислил славяните. Такова нещо няма, но Петър Велики си нямал работа човека и измислил славяните. Или Екатерина Велика, даже най-фрапантното, което съм чувал, Сталин е измислил славяните. Сталин, който е все пак, знаем, интернационалист, въпреки че се отнася към въпроса за националната държава по-различно от другите комунисти, все пак е интернационалист, въобще не са го интересували славяни и такива неща. Петър Велики, нека да не ви изложа, но мисля, че сумарно 2 пъти, ако е споменал думата славяни в свои изказвания, в свои писания, тогава Руската империя, нейната идеология е преди всичко свързана с православието, а не с славянството. Говори се сега, популярно е да се казва, Руската империя е измислила панславизма. Въпреки че авторитетни западни учени казват, и това е известен факт, панславизма не е измислен от руснаци. Панславизма е измислен от поляци, от чехи и всъщност първият панславист е един харватин, Юра Крижанич, 17 век. Юра Крижанич, 17 век, отива в Руското царство и почва там да развива своите идеи за панславизма. И руснаците го арестуват. Защото смятат, че това по някакъв начин е прокарване на полски интереси. Но на нас това ни се представя едва ли не като руска имперска политика. Всъщност панславизма в Руската империя, той започва да се налага едва от 19 век и то, бих казал, малко преди Кримската война. И знаете ли кога е пика на панславизма, който днес толкова много плюем в България, като най-страшното нещо? Точно както доктор Костадинов каза, руско-турската война. И всъщност една от причините ние българите днес да имаме собствена държава, това е панславизма, който се налага по това време в Руската империя. Не геополитическите интереси, и такива има, разбира се, но не те принуждават император Александър II да обяви
с манифест война на османците. Защото Руската империя била наясно тогава, че ако се опита да вземе Цариград и проливите, цяла Европа ще се обедини срещу нея. Казвам го това, защото отново една от лъжите, които ни се споменава, е, че руско-турската война почва, защото руснаците, видите ли, искали да вземат Цариград и проливите. Да, обаче цар Александър идва на власт на фона на по-ранната Кримска война, която е, въпреки че не е пълно поражение за Русия, тя все пак ограничава руското влияние в Черноморието, ограничава руското влияние в самата Османска империя и въобще не е никак приятно събитие за династията на Романови. И въпреки това, Руската империя се вижда принудена да започне руско-турската война малко по-късно, 1877, въпреки че отделни руски държавници, като например княз Горчаков, съветват императора да не се почва такава война, за да не се стигне отново до ситуация, в която Европа ще се обедини за пореден път срещу Русия. Великобритания, Франция, и знаете, Пиемонт, Сардиния през Кримската война се обединяват да застанат за Турция. И стигат, обсаждат Севастопол, чували сте всички за тази война, за битките от нея. Както и сега, да, както казва госпожа Гешева. Причината руският император да обяви тази война на турците, която води до нашето освобождение, това е руското обществено мнение. Това са митингите във всички големи руски градове, които митинги заплашват да прераснат дори ако щете в революция и да се борят да разтърсят цялата руска империя, ако имперското правителство не действа и не защити това, което руското общество нарича братя славяни и православни братя. Но разбира се, на нас ни се налага една друга версия. Искали да, даже се говори, че искали да анексират и превземат България, да окупират и едва по време на руската временна окупация, едва ли не ние едва сме ги изгонили от тук. Добре, че били добрите европейци да накарат руската армия след освобождението да си тръгне от тук. Извинете, но това са... Как да го кажа? Ако една от най-големите световни сили на онази епоха е искала да анексира българска територия или да анексира българска земя, сигурен съм, че новоосвободената българска държава, княжеството, надали ще да може да ги спре. Но те си отиват. Доброволно си отиват. Като преди това обаче създават всички български институции, някои от които познаваме и до днес. Българската армия, българските пощи, повечето министерства, на просвещението, на каквото се сетите. Връщам микрофона на госпожа Гешева. Виждате, че доста неща има да се кажат. Виждате, че тези работи не се говорят. Надявам се, усещате вече смисъла на това, което правим, да говорим за действителното положение на нещата. Съжалявам, че трябва да се събираме на така клубове, да говорим сякаш сме във времето на Верди, нали, в времето преди да се обедини Италия през 19 век, защото няма нали, цялата държава е покрита с една плътна пелена, в която не прониква тази информация. Затова сега аз ще пристъпя към втората тема, която ще разгледаме. Тя е отново свързана с нашето освобождение. Това е една идея, която чувам много често в последните години от нашите умно красиви приятели, че Русия всъщност не искала да ни освободи. Тук не говоря сега за нейните имперски интереси, а за нейното желание да ни покори и за нейното такова омразно към нас отношение. Нашите приятели разпространяват една информация, че тя ни била освободила чак накрая. Защо не ни била освободила още в края на 18 век, после когато водили войната за освобождение на Гърция 1828-29 година, а след това когато се води войната за освобождение на Сърбия, значи тя хич не ни обичала, хич не ни искала, затова ни освобождава чак накрая. Нека сега да кажем по няколко думи за това, защото това наистина е един много вреден и много болезнен въпрос. Симеон направи една много хубава препратка, която веднага аз реагирах емоционално вътрешно, за общественото мнение в Русия. Уважаеми приятели, които сте ни днес тук на гости, искам веднага да ви направя препратка към днешните събития. Към събитията, които се случват в света около нас, в държави извън нас,
В други континенти виждате какво става. Виждате у нас как това рефлектира и как общественото мнение реагира, защото ние четем и гледаме какво става с други народи, с техните деца и с техните близки. В онова време руското общество всъщност реагира по този начин на своите братия в България. Но Симеон пропусна да каже, че това е в резултат на нашето априлско въстание и на поредица от въстания, които изобщо се случват в периода след обявяването на българската екзархия 1860 година. Нали, в този период от 60 до 77 година има много голяма активност в българското общество, т.е. Русия ни подкрепя в нашия стремеж. В този период именно попада и залавянето и обесването на Левски, защото просто се случва вече много интензивно национално-освободително движение. Искам специално да кажа, че това обществено мнение в Русия се поражда от зверствата, които се извършват тук по време на априлското въстание. Тази година ще честваме 150 години, което надявам се да може държавата да го отчете подобаващо. Господин Войвожинов, защо не ни освобождава Русия по-рано? Питат умно красивите. Първо, Русия не е била задължена да ни освободи. Защо не са ни освободили германците? Французите? Или американците, макар че са зад океана, зад голямата вода. Какво са ни длъжни руснаците? Така може да, ако гледаме по този начин нещата. Да, Русия е империя. Русия има своите глобални интереси и тогава. Не забравяйте, че 10 години преди освободителната война Русия е държава на 3 континента. На 3 континента държава. Аляска е руска до 1867 година. Даже отделни точки от Калифорния. Най-южната точка, до която стигат руснаците, е Форт Рос на 170 км. Сан Франциско. Да. Той сега е музей там. Да, точно. Да. Отново се връщаме в сферата на политкоректността, на днешната политкоректност. Всичко трябва да бъде свързано с Русия заклемено, нарочено, обвито в мърсотия, ако щете. Няма нещо, до което в крайна сметка нашите умно красиви жълтопаветни приятели да не се докоснат и да не го урезвят. Ако щете даже и в политиката, отделно вече за науката да не говорим. Ако става въпрос за плащане на свобода, щом те са измислили ноу-хауто, ето да отидат сега при кюрдите и да кажат, платете на руснаците 10, 20, 30 милиона и те ще ви освободят. То така стана с нас. Ето, те са намерили вече как да стават нещата. Измислили са метода. Очевидно не става въпрос за 10-20 милиона рубли. Става въпрос за далеч по-дълбоки неща. И в крайна сметка, забележете, ролята на граф Игнатиев, за който сега последните дни знаете какво се говори. Научиха вече не е само улица в центъра на София, но това е човек, на който ние дължим много. И действително на него трябва да бъде издигнат паметник, не само да се кръсти улица в столицата. Благодарение на граф Игнатиев съществува и българската иерархия, благодарение на граф Игнатиев съществува и българската държава. Всички останали неща за Левски и така нататък, това са, уверявам ви, пълни измислици. Софийското съзаклятие, там пише, Софийското съзаклятие е арабо-конашкия обир. Това Левски няма нищо общо с него, той е заловен, както знаете, в Ловеч, събирайки пощата на комитета. И те не знаят кой са заловили даже. Те не знаят, че са заловили Левски. И чак във Велико Търново, когато го правят общата ставка, разбират кого са хванали на Катрина. Да, напълно сте права, госпожо Кешева. Всичко тръгва от образованието, цялата тази негативна тенденция, от тези МПО-та, които са в Министерството на образованието, през които минават учебните програми, през които минават учебниците.
И от тук нататък учителите по история, даже и да искат, те не могат да предадат на децата това, което би трябвало да предадат. Просто защото учебната програма е такава. И в нея нали, се сещате тази любима реплика на министрите, особено на образованието. Ние работим с неправителствения сектор. Това е някаква магична дума, нали? Като се неправителствения сектор, той одобрител. И стигаме до това, че нашето национално съзнание след малото поколение е до толкова вече размазано, че... Ами аз искам да кажа, че точно сега, докато си говорим всички тези неща, чух едно, даже не чух, сега видях едно клипче, което е на кандидатка за депутат от ППДВ, която говори точно това, което сега в момента с вас коментираме. Ама точно сега в момента е излязло. Даже не знам дали няма да е лошо да го пуснем, защото това, което всъщност се казва, то е минута и 40 секунди, точно това, което говорим. 13-та война, тя е поредната война между две империи, всъщност Русия не е искала да ни освободи. Току-що, дай да го пуснем просто, нека да чуете за какво става въпрос. Само го пуснем със звук. Не. Корисна помощ. Геополитика на силата, интересите и стремежа за власт. Когато Найден Геров предлага да помогне на Васил Левски, Това обаче не е от самото начало. свободата си дължим на Левски, на Ботев, на Раковски, на всички други достойни българи, дали живота си, за да я извоюват. Руско-турската война е 13-та подред между двете империи и не е акт на безкорисна помощ, а геополитика на силата, интересите и стремежа за власт. Когато Найден Геров предлага да помогне на Васил Левски, граф Игнатиев изрично му забранява. Това е исторически факт. Историята е сложна, но истината е проста. Свободата ни не е подарена. Нашите революционери са извоювали всеки сантиметър от днешната ни родина. Споразумението, подписано в Киев от служебния премиер Андрей Гюров, одобрено още преди 2 години от Министерски съвет, под ръководството на Димитър Главчев, бивш депутат от ГЕРБ и член на групата за приятелство с Русия. Същото споразумение са подписали още над 30 държави, включително САЩ, Франция, Германия. Сега, това мисля, че няма нужда да го слушаме другото, но аз това, което искам да ви кажа е следното. Това в момента е едно клипче, което е от едно момиче на 20 и не знам колко, 2-3 години. Да. Тя беше асистент в Комисията по демография, защото се пада, не знам, някаква близка на Белобрадова, която е депутатка от ППДБ. И това е нейният всъщност първи стаж работен в живота, още като студентка. Нали, сещате се, че не всеки може да стане някакъв сътрудник в Народното събрание. Това очевидно е, че е станало с връзки. Сега същото това дете почти в момента ни убеждава в едни фалшиви неща, в една лъжа и това, което в момента беше преди малко коментирано. Нали? На практика виждаме за какво става въпрос. Виждаме го в реално време. Сега този клип е пуснат. Кога е пуснат? Той е съвсем скоро. Да. Ние сме изправени не пред... Тук просто трябва да приемем истината така, каквато е. Има целенасочени, последователни, методични действия за подмяната на историята. Ето дори и тук се каза нещо, което е абсолютно фалшиво. Найден Геров искал да помогне на Левски, граф Игнатиев му забранил. Това е факт. Казва детето, което сигурно е завършило с 3 по история. И най-вероятно мисли, че Левски и Ботев са футболни отбори. Обаче това е факт. Разбирате ли? В тези случаи, понеже тук преди малко и доктор Божинов и Симеон Миланов, това са хора, които имат исторически познания, те могат да оборят всяка една лъжа. Както и аз, както и госпожа Гешева, както и всеки един историк. Не е нужно да си някакъв исторически гений, за да го направиш. Обаче, една лъжа отнема 10 секунди за да се изрече и да кажем от първа ръка на едно-две изречения. Левски може да бъде спасен от граф Игнатиев, той не го е спасил нарочно, че даже го е обесил. Казва го за 5 секунди. След което ние тук трябва да обясняваме в продължение на часове защо не е така. В правото има един такъв принцип. Ако някой наклевети някой, не е този, който е наклеветения, трябва да се оправдава и да доказва, че не е такъв. А клеветника трябва да го докаже. Аз заради това, когато бях при Лора Кума, питах, имате ли документ? Покажете ми да го видя. Докажете това, което твърдите. Не могат. Това детенце също ли може да го направи това нещо? Защото тези хора, те дори не са еднокнижници, те са едностатусници, те четат статуси. И тук с Симеон много пъти сме говорили за така наречената интернет история.
която няма нищо общо нито с фактите, нито с историческите извори, с каквото и да било. Но има хора, които така приемат и по-лесно усвояват, защото материята иначе е доста сложна. Това, което искам да ви кажа е, че сега ние тук ще обясняваме надълго и на широко истината на нас самите, защото ние знаем очевидно, щом сме тук. Докато всичко това, което ние ще го обясняваме в продължение на часове, тези хора им отнемат точно няколко секунди, за да изплюят храчките върху историята си и след това да се тиражират навсякъде. И това е най-грозното, най-гадното, срещу което всеки един от нас трябва да се бори. Без значение дали е историк или не. Защото това нещо цапа на националната ни памет. И нашето българско народностно име. Благодаря. Всъщност това, което говори господин Костадин Костадинов, е това, за което е описал Глен Дизен, Think Tank, рекета, именно създаване на организации, които именно това правят, подменят факти, за да може да се скълъпи съответната политическа наратив. Давам думата на Симеон Иванов по тази тема за още за руско-турските войни. Това, което доктор Костадинов цитира от тази дама от ППДБ, която си позволява да говори за Найден Геров, за граф Игнатиев и така нататък. Позволете ми да ви цитирам един съвременник и на двете личности. Аз го бях цитирал и в социалните мрежи. Това е Симеон Радев, известен български дипломат, който всички знаем, че определено не е бил русофил. По повод именно на Найден Геров и на граф Игнатиев. Какво казва Симеон Радев? Цитирам. До 1877 година тяхната служба продължи при взаимно недоверие, но с задружна цел. Найден Геров беше български родолюбец, а граф Игнатиев – приятел на българския народ. Единият заслужава нашата почит, другия – безсмъртната ни признателност. Игнатиев е бил упрекван, че действувал често на своя глава и по тайни пътища. Но ако да не бе бил той такъв, неговата роля в освобождението на България нямаше да бъде тъй голяма и тъй решителна. И това не го казвам аз, това не го казва госпожа Гешева, това не го казва доктор Костадинов или доктор Войн Божинов, това го казва съвременник. Български дипломат, човек, който е живял по това време и който, пак казвам, не е бил русофил, съвсем не е бил русофил. Знам, че Симеон Радев е принадлежал към други български политически кръгове. Но на тези хора, които изкривяват днес историята, това съвсем не им пречи. Те книги не четат или поне не четат такива книги. Нужно е нещо да се спусне по интернет, цитира се от 10 различни личности и то вече става истина. После, както казах и одеве, кой го е казал, кой го е написал, няма никакво значение. Като грешните и фалшиви цитати на Левски. Кажи нещо за поредицата руско-турски войни. Защо ние сме накрая? Защо България накрая? Ами, най-елементарното нещо, което е географията. При войната на Петър Велики с османците, например, Азовския поход, това е първият случай, когато Русия след средновековието достига до Черно море. За цялата територия, която днес руснаците наричат Новорусия, така наречената днешна Южна Украина, Русия и Османската империя водят войни от 1696 година до 1829-30 година. Тоест това са повече от 130 години войни за Северното Причерноморие. Толкова време отнема на руснаците в поредица от войни с османците да достигнат до днешна Молдова и да започнат да застрашават османското владичество по така наречения Долен Дунав. Освен това, имаме и други примери. Например, войната от 1810 и 12, тогава, между другото, Софроний Врачански се обръща лично към генерал Кутузов. И разбира се, като виден български родолюбец, търси руска помощ за освобождението на българския народ. Само че какво се случва тогава, което пречи на тези зли руснаци да ни освободят? Наполеон нахлува в Русия. Съгласете се, че това е доста сериозна причина, поради която Русия се налага да не ни освободи веднага, когато на нас ни се иска. Нали? Или когато от ППДБ са поискали. Защото един Наполеон и обединена тогава Европа под Наполеонова власт достигат до Москва. Тези процеси, сега разбира се, в днешно време събитията се развиват по-бързо.
Но в миналото някои процеси се развиват изключително бавно. И България, както всички знаем, предполагам още от училищна възраст, се намира в Хинтерланда, т.е. в непосредствените територии на османската столица. Това е центъра на османската власт. Сърбия, например, се намира в периферията на Османската империя след голямата турска война, която завърши след 1686 година. От края на 17 век сръбските земи са постепенно под австрийско влияние. Затова е много по-лесно за сърбите да се освободят преди нас. Гърция се намира в един друг край, в Средиземно море. Тя се мие от бреговете на Средиземноморието и гръцките елити никога не са прекъсвали своята връзка, например, с Западна Европа. Когато гръцката революция се вдига, някои от участниците в нея снабдяват въстанниците с кораби, с флот. Представяте ли си за колко добре подготвена революция говорим? Докато ние сме точно в непосредствената близост на османската столица и между другото, тук да спомена, понеже много обичат да говорят колко чудесно живеели българите по османско време и тук сме били много богати, всичко е било прекрасно и затова, видите ли, 5 века сме били под османска власт. Една от причините големите български въстания и революции да започнат по-късно, 19 век основно, не че не е имало първо и второ Търновско въстание и отделни селски въстания, именно защото по-късно се появява това, което по-старата историография нарича българска буржуазия или, ако искате, търговско-занаятчийско съсловие, което се заразява от модерните тогава западни идеи за национални държави, за нации и прочее. А защо се появява по-късно? Защото българските земи са били, за съжаление, както казах, в епицентъра на османската власт, защото този народ по османско време е бил държан в изключителна масово, в изключителна бедност. Един пример ви давам. Македония до началото на 20 век там се запазват почти феодални отношения. Ние знаем, например, Христо Силянов в своите прекрасни томове за историята на македонското освободително движение, той описва потресаващи истории и ситуации, как местни османски аги и бейове, османски, османо-турски, албански, се отнасят с българското население и то в началото на 20 век. Не чак толкова отдавна. Как държат подчинено населението, как изискват от отделни села да им предават девойки за харемите. Така че това, защо сме се освободили късно, защо тази зла Русия не ни е освободила заедно с Гърция и Сърбия. Това са елементарни неща, които, както се казва, дребно заяждане, абсолютно излишно. Нямащо нищо общо с историческата наука и с историческата сериозност. Но те се възползват от всичко, което могат, за да ударят по обекта на тяхната омраза. Благодаря. Преди да имам още една тема, която ще поставя и с нея ще направя преход към въпроси и дискусия вече по-активно с вас. Искам да добавя защо сме се освободили последни, особеното местоположение на България като географска зона в Османската империя, не само близо до столицата и не само най-плодородните земи и не само София, която се намира на пътя за Виена, Вия Диагонали, супер важен стратегически център, който те естествено искат да държат до последно. Знаете, че София едва се освобождава. И тук, понеже умно красивите приятели, вероятно и по география са слаби, не само по история. Аз така мисля, защото ако не познават географията на региона, те няма да могат да разберат защо аджеба се налага това невероятно минаване през Стара планина. Тоест, още от средновековието, още от античността даже, минаването през Стара планина е изключително голям проблем, за който всяка една армия трябва да има и специална подготовка. Това не е разходка. И както се вижда в освободителната война от 1877, която нас ни освобождава, това коства на руската държава стотици хиляди жертви, понеже трябва да прекусят Стара планина. Тоест,
има и други причини да сме последни, не само нежеланието на руснаците в кавички. Така, сега поставям третата тема, която съм избрала за нашата дискусия. Тя е свързана, понеже Симеон разгледа въпроса за спора славяни прабългари. Той, между другото, е много важен и аз ще си позволя да го поставя така. От всички славянски народи ние сме единствения, който има дуализъм. Създаване на държава от два народа, които после се инфилтрират един в друг, но има две неща, две първопричини, първоначала. Това създава изключително големи проблеми в именно този въпрос, сега, който ни така засяга като общество, борбата с Русия. Защото ако сме другите славянски държави, просто славянски държави, те нямат там избор. Каквито ще да са, те са славяни. Разбира се, пишат на латиница, някои са католици и така нататък. Обаче при нас е малко особено. Този спор славяни или прабългари не е от сега, от преди 30 години. Той се провежда и преди 9 септември и след 9 септември. И всъщност аз сега поставям тази тема. Всъщност, какъв е смисъл на този спор? Искам накратко двамата мои колеги и приятели да помогнат на аудиторията да разберем кое е тук ключовото. Славяни ли, прабългари или трябва ли се правят генетични изследвания, защото те правиха вече такива, установиха, че ние не сме били славяни, нямаме нищо общо, разбира се, защото не трябва да ни свързват с Русия. Оказва се, че сме какво там, иранци също. Не знам, сега иранци вече не може да бъдем. Напоследък. Сега вече и да кажем, че сме иранци, вече не е вече добре. Така че въпросът е сериозен. Китайци не знам. Да. И всъщност в тази тема така искам да разведря, но завършвам частта си изложение от наша страна с тази тема, колеги. Защо у нас е важно да се говори за този конфликт с Русия? Защо? Според вас, според нас, да кажем, защото то ни тормози това нещо. За или против този въпрос не се успокоява вече 100 и кусор години. И е непрекъснато място, от което ни пробиват всички врагове на България на практика. Всеки, който се появи откъдето и да се появи, той удря по този въпрос. И това е много сериозно, защото аз и по време на представянето на Глен Дизен казах, че професор Глен Дизен си от Норвегия. В Норвегия нямат такъв проблем. Там имат просто харесване или нехаресване на Русия, но те нямат контакт с Русия в историята, а ние имаме много тесен и нас това ни засяга много. Така че съвсем накратко, преминавайки към дискусия с аудиторията по този въпрос, господин Божинов. Благодаря ви. Аз не съм медиавист и за съжаление не мога да дам компетентна оценка, но като гражданин все още с граждански права, позволете ми да кажа следното. 90-те години бяха много модерни прабългарите. Те бяха построили пирамидите, това беше един много така народ, който комуникираше с извънземните. Последните думи на Христос на кръста били на прабългарски. Имаше една такава поредица Тангър Танакра, ако си спомняте, сумата и книги бяха изписани на тази тема. Да. Вижте, всички тези теми, включително и това, което каза госпожа Гешева, прабългари, Русия и така нататък, се повдигат от десните партии. И то винаги в навечерието на избори или за сгъстяване на електората. И национални празници. Да, и национални празници. Какво могат да предложат десните партии? Какво ни предложиха за 35 години? Къде ни е индустрията? Къде ни е положителният демографски растеж? Къде ни е социалната система? Кой я развали всичко това? Въпросните хора. Тоест, какво могат да ни... Освен да ръждуваме помежду си чрез налагането на такива теми. Наближават избори. Дай да бутнем мавзолея. Точно малко се покараме, нали ще ни седим не това. Наближават избори. Паметника на съветската армия. Наближават избори. Първо ще го нарисуваме. След това ще повдигнем въпроса защо най-големият паметник в София на съветската армия. Айде да махнем паметника на цар Освободител. Това са теми винаги, които се повдигат на обществено внимание, защото
хората, които го правят, нямат вече какво да ни предложат. Излъгаха ни във всичко. И последната. Не забравяйте, става въпрос и за очистване на биографии. Кои са тези, които ни ги говорят тия работи? Един студент в Москва, женен за ГДР-ка, агент на Държавна сигурност. Или агент Богдан. Двамата се събират в едно предаване и говорят тия работи. Чистят се биографите с русофобията си. Някои от тях бяха жени из рускини, дъщери на генерали от КГБ. Нали ги знаете тия работи? И някои се разведоха с който дойде и се ожениха след това за правилните жени. И това го има. Няма да разговаряме, насещаме се кои са. По цял ден ги гледаме по телевизията, от сутрин до вечер. Това иска да кажа. Благодаря. Аз пък точно съм изкушен най-много в медиавистиката. С това са ми свързани и докторската дисертация, и магистърската теза. И за това за мен този въпрос е от най-болезнените. Тъй като всеки човек на науката го боли, когато вижда как изкривяват нещото, с което той се занимава ежедневно. Ти си вложил примерно едно десетилетие или повече от живота си, за да изследваш даден въпрос. Учил си най-различни езици, за да можеш да го изследваш дадения въпрос. Учил си как да боравиш с археология, с палеография, с какво ли не. И изведнъж идва, ето Злодеве споменахме, например, Иван Теренев. Пак казвам, нищо против човека. Сигурно от патриотизъм го прави. Дано да е от патриотизъм. Идва, човека е пианист и охранител. И казва, и все едно казва, всичко, което ти си правил през живота си, няма никакво значение. Всичко, което ти знаеш, това са глупости, защото аз чух някъде свиша от небето, че нали, славяните са измислени, както казах, от Петър Велики. И аз тогава, ако му повярвам на този човек, или ако повярвам на днешните български русофоби, аз тогава трябва да се обърна към средновековните автори, с които съм учен да работя и да спра да ги използвам. Трябва да кажа, повече няма да чета византийските автори Прокопий и Кесарийски, Теофилак Цимоката, Теофан Изповедник и всички други, защото те говорят за славяни. Те споменават как мръсното славянско варварско племе заля Европа. Под Европа те имат предвид Балканите. Трябва след това да спра да чета и западноевропейските автори от средновековието. Защото и те говорят за склави. Трябва да спра да чета ранно чешки автор Козма Пражки, защото от Прага човека и той говори за склави. И да чета само Иван Тренев или тук разни професори, експерти, по незнайно какво споменати косвено от доктор Войн Божинов. Целият въпрос за този спор да се доказва непрекъснато, че в етногенезиса на българите няма такова нещо като славяни. Като искам тук да направя една скоба да кажа, аз не казвам, че са само те. Има и, разбира се, други елементи в нашия етногенезис. Целият спор се дължи на това, че някои хора и то от край време искат да докажат, че българите нямат нищо общо с съседните сърби или пък с руснаците или други такива народи, по които те имат болезнена фиксация. Между другото, този спор се заражда 30-те години на миналия век. Особено избоява около Втората световна война. Тогава даже в дневника на Богдан Филов може да видите, тогавашния български премиер, той отива на посещение в Берлин 1942 година и на един обяд, на който присъстват Хитлер и Химлер. Химлер казва даже на Богдан Филов: защо не си смените азбуката? Тя е твърде славянска тази вашата азбука. Руснаците я използват, не трябва да използвате тази азбука. Още един факт, който малцина знаят. 42-43 се обмисля да се спре честването на 24 май. И въобще да се говори за това нещо. Така че този съвременен спор много напомня на онзи спор от 30-те и 40-те години. И той е пак политически. Изцяло е политически и няма нищо общо с науката, защото ние хората, които сме изкушени от история, от археология, даже ако щете от генетика, или от етнология, от етнография, знаем, че да, българите
не са същите като руснаците, например, или като поляците. Очевидно е. Само, че не са и чак толкова различни. Знаем, че славяни преди всичко означава етнолингвистична общност. Общност на близки помежду си езици. След това означава общност на близки помежду си народи, включително, ако щете, понеже това е много модерно, все за това се говори, и генетично. Те цитират, например, непрекъснато генетични изследвания, само че ги цитират като дявола Евангелието и винаги пропускат да кажат, че в големите такива изследвания, например, имаше едно на професор Хелен Тал от института Макс Планк в Берлин, и той човека там си казва, 55% от съвременния български генофонд има същия ранно средновековен донор, какъвто, например, имат поляците. Познайте какво означава това. Но нашите това не го казват. Тук казват просто някакви абсолютно елементарни глупости. Ако си с тъмна коса, видиш ли, няма как да си славянин. Това трябва да го кажем на половината от другите славянски народи, които са, нали, също с тъмна коса. Но това са такива елементарни конструкции. Тези, които сме изкушени от историята, както казах, знаем, че по стечение на редица исторически обстоятелства, 6-7 век, на Балканите се извършва колосална етнодемографска трансформация. Наистина колосална. Ще ви дам пример. Днешна София, тогавашната византийска Сердика, около 614 година е унищожена, изворите го описват това, от аварите и от славяните. Те са си описали, точно от мръсните славяни, както ги наричат. И археологията показва, че в продължение на 100 години в византийска Сердика не е имало нищо. Никой не е живял. Не е имало хора. Единствено покрай северната тангента, днешната северна тангента, има 3 новопоявили се селца, чиято археологическа култура наричаме прашко-корчаковска култура. Прашка култура, защото първите образци на тази археологическа култура се появяват в днешна Чехия. Познайте с какъв народ свързани. С така отричаните днес славяни. Това не значи, разбира се, че ние българите трябва да отречем и прабългарите, и траките, и всичко друго интересно. Напротив, трябва да изучаваме всичко свързано с българската история. Точно обратното, тези, които пренаписват днес историята, те искат да отречем половината от нашата история, просто защото не им харесва, че това по някакъв начин ги свързва с... По някакъв начин означава, че ние сме сродници с други народи в Европа и те не са народите, които на тях им харесват. Не сме сродници с англосаксонците, като се видиме в огледалото, не виждаме германци, американци, виждаме източноевропейци, които по някакъв начин са свързани с така омразната им Русия. И за мен е много полезно, че ние българите, които сме в основата на славяно-православната цивилизация, които сме дали писмеността на тази цивилизация, книжовността, така наречената славянска книжовност се ражда в средновековна България, и ние това го отричаме и въобще казваме, то такова нещо не съществува. Ние сме тук някакви съвсем други, нямаме нищо общо с това нещо. Минал е тук един експерт по история или по археология, който през живота си не е отварял исторически труд, камо ли пък исторически извори, камо ли пък да е боравил с различните помощни научни дисциплини. Казал е така, защото така му е харесало. Наистина много грозно се подменя дори средновековната ни история. Между другото, един куриозен пример как нещата се извъртат както им е угодно. Знаете, че през 10 век Киевска Рус нахлува в България. В края на живота на цар Петър I, киевския княз Светослав нахлува в България, превзема нашата столица Преслав. И аз седа и наблюдавам един известен либерално-десен историк наш, сега е много популярен. В една фейсбук публикация обяснява: ето вижте, мръсните руснаци. Още от средновековието те ни нападат, те ни малтретират от 969 година. Нали, киевския княз, злия руснак Светослав, ни е нападнал и е превзел половин България. Няколко месеца по-късно същия човек седи и обяснява: украинската държавност е от средновековието, тя е още от Киевска Рус. И сега аз питам, кога Киевска Рус е украинска държава? И кога е руска държава?
Когато ни напада руска държава. Иначе, когато трябва да докажем, че Украйна е древна държава, тогава е украинска държава. Въртат си фактите както им е угодно и не ги интересуват нито исторически извори, нито исторически факти, нито археология, нито нещо друго. Интересува ги краен политически резултат. Крайният политически резултат е да се внуши на населението на тази страна: вие нямате нищо общо с онези ускотелите и подивялите азиатци там, които живеят на североизток. Вие сте най-древните европейци на света. Вие сте същински древни урсули. Така, скъпи приятели, това беше така нашето изложение, за което се бяхме подготвили по моя идея с, според мен, най-щекотливите въпроси, касаещи такава кратка форма, нали, която съм предвидила днес. Аз само ще кажа, че по време на социализма има отиване в другата крайност. Това пропускаме, нали, да го споменем, че тогава пък се повдига ролята на славяните повече от прабългарите, разбира се, с оглед на нашата близост към Съветския съюз и присъствието ни в съветския лагер. Има тогава, нали, една такава вълна. Заповядайте. Извинете, че така ви прекъсна, госпожа Гешева, но всички сме гледали филма Хана Спорух, който е именно в 80 за 1300 години в България. Ако си спомните, Стойко Пеев в Хана Спорух, там на прабългарите беше дадена основната роля за създаването на държавата. Славянските князове идваха при хана, нали, да... Но това беше в 80 и някоя година, а в 50 и някоя нещата стояха по друг начин. Така, сега пристъпваме към дискусия. Като моята цел и идея е да можем да чуем възможно най-много мнения, затова ще ви помоля за концентрирано внимание, когато искате да кажете нещо или да зададете въпрос, за да използваме времето рационално и максимално добре. Можете да споделите нещо или да зададете въпрос. По темата, разбира се, заповядайте. Както виждате, пораженията върху историята са много сериозни и темата, която обсъждаме, е много сериозна, защото тук не говорим за повърхностни знания, говорим за наука. И в нашата наука е настъпило изкривяване по този въпрос, който засяга цялата ни историография. Това е голям проблем. Заповядайте. Румен Спасов се казвам. Кибернетик съм. Почти нищо не разбирам от история, но съм тук сред тия стотина българи, защото ми пука за България. Какво правим в момента? Първо поздравление на госпожа Гешева. Точно това трябва да се направи, но ние в момента това, като правим... Това, което правим тук, малко или много копирам Бойко Борисов, Гасим пожарите. Пожари, които някои недобросъвестни българи са предизвикали с една-две минутки лъжа. И аз си мисля, че едно време ПАН направи по времето на социализма, майка ми стигна до 12-13 тон да ми поверява, направи една история за България. И аз мисля, че ние бихме могли, аз като кибернетик, да препоръчам да се направи един системен подход, по който да обезмислим всичко това, което лъжците не само вече са казали, но те първа мислят да кажат. И си мисля, че независимо дали ще започнем 80 века назад или от тогава, когато господин Божинов, заедно с една група от отговорни българи, подреди по години фактите и във всяка една от колонките, ако тук са годините, в колонките било стойностните историци, било псевдоисториците, всеки си каже мнението. Аз съм сигурен, че това, което кажат псевдоисториците, само ще се обезсили. И много лесно ще се разбере коя е истинската стабилната мрежа на историческите факти, които са неопровержени. Не искам повече да губя времето, готов съм да помогна. Тоест има смисъл от такава сбирка. Аз, понеже вярвам, че малко се говори за тези неща, искам да инициирам такива събития по-често. Заповядайте. Аз искам да попитам само в България ли се случва такова нещо. Бих желал да ви попитам само в България ли се случва такова нещо да подменят историята ли с някои други съседни държави се случват същите неща. Ако позволите, аз ще ви отговоря. Този феномен с подмяната на историята, това не е нещо ново. Това се е случвало, ако щете, още от античността.
Историята, както каза доктор Божинов, тя си е идеологическа наука. Винаги се променя, всеки човек си има пристрастията. Конкретно в съвремието, подмяната на историята с русофобска цел, например, се случва, да кажем, най-явният пример е Украйна. Аз преди малко ви споменах как тук в България говорят за Киевска Рус, когато тя ни е нападнала е руска, иначе е украинска. Самата Украйна е по същия начин. Там даже се говори, както тук говорят някои псевдоисторици, че българите са живяли с неандерталците още тук в България, по нашата земи, така в Украйна говорят, че преди 7000 години на дъното на Черно море имало древни укри, нали? Това са първите арийци, първите бели хора. Украинците са създали, също са първоначалниците на бялата раса. Между другото, в Северна Македония също имаше такива приказки по едно време. И разбира се, украинците и руснаците, които са абсолютно един и същи народ. Аз даже мисля, че ако преди 10 години някой беше попитал западноевропейците, вие правите ли разлика между украинци и руснаци, никой от тях нямаше да може да каже, че има разлика. Но той сега няма особена разлика. Аз, например, не мога, ако не се заговоря с тях, не мога да ги различа кой е руснак, кой е украинец. Но те твърдят. Ето сега как подменят историята. Те твърдят. Ние сме абсолютни европейци. Ние сме... Докато руснаците са монголо-татари. Те седат и се гледат абсолютно едни и същи хора, говорят на един и същи език, обаче украинец казва, този от среща е татарин. В Казахстан, много фрапантен случай, любим, понеже аз в своите исторически изследвания изследвам народи на степта, тюркски народи и така нататък. Казахстан е много фрапантен случай. Казахите са тюркски народ, който се формира, почва да се формира 14-15 век. Разбира се, той е формиран от по-стари народи, но почва да се формира 14, 15, 16 век. И те сега обясняват. Не, ние се формирахме, нашия народ се е формирал преди 40-50 века. Масово има такива мнения в Казахстан. Исус Христос бил казахстанец. Такова нещо видях в една казахстанска фейсбук група. Сериозно. Нищо, че те казахстанците са мюсюлмани. Няма значение. Исус Христос е бил казахстанец. И всичко това злите руснаци са скрили архивите за древната казахстанска история в Москва, разбира се. Както между другото, тук в България по същия начин твърдят. Нашите архиви са откраднати в Москва, но вие, разбира се, съберете 150 хиляди лева, дайте ги на Иван Тренев и той ще покара архивите в България. Иван Тренев беше пуснал един, в последния си статус беше пуснал, че му трябва 300 евро, за да направи балистична експертиза за убийството на Ботев. Нали? Представяш се какво говори? Фрапантни случаи. В Хърватия пък също там имаше такъв проблем. Масово, особено от 90-те години, когато е войната с сърбите, сред хърватските националисти почва един наратив, че хърватите не са славяни, ами всъщност били готи. Сега ние знаем, че готите са германско племе. Между другото, тук в България феновете на тракийските истории, които мразят Русия, също твърдят, че готите били българи. Нищо, че имаме, примерно, цялата Библия преведена на готски от ранното средновековие, то си е германски език. Нали? Аз само един пример да кажа, малко по-наистина от Казахстан, какво става в Япония. Днес около 30% от учениците горен курс в Япония смятат, че атомната бомба е пусната от Сталин. В нашите учебници пише нещо подобно. Това беше добро. Нашите учебници пише, че когато са бомбардирали американците на Нагасаки, са умрели много американски военнопленници. Това пише, аз съм го виждал, но като говорим за учебници, аз ще кажа се бабче. Да, сега. Здравейте, добър вечер, казвам се Ивайло Зафиров. Выпускник съм на Дипломатическата академия в Русия. В момента съм част от партия България може. Не само, че е така световно явление, но аз мисля, че идва така от една голяма по-световна, глобална, дълбока замисъл. Аз обичам да го наричам империята на лъжата. И тя е сформирана много отдавна. Много често обичам да давам този пример. С едно абатство Корби във Франция. През 7 век нашите така католически противници, може да ги кажем, ересисти,
те изфабрикуват така наречения Константинов дар, с което доказват своята легитимност, в което пише, че папата е примус интер парtes. Тоест, един вид той има право над другите първосвещеници и с това нещо, защото всички ние знаем, че западната цивилизация се основава на католическата вяра, след което идват, нали, след Аусбургския мир 1555 година, калвинисти и така нататък, и днес се стига, нали, до протестантите и протестантите ционисти, които вършат тия неща в момента в Иран. Мисълта ми е, че тази империя на лъжата, тя е още от древност е така захранвана и се работи по този план. И те затова в пълен мащаб, във всяко направление, било то в исторически, било то в социално-култура, те я пробутват. Обаче истината си намира своя път. Има един много хубав руски филм, Брат се нарича. И там ги питат в чем сила, брат. Сила в правда. Силата е в правдата. Когато човек е на страната на правдата, той винаги ще спечели и ще пробие, както и господин Костадинов на нашата лоричка и затвори стата. Благодаря. Понеже ние говорим много за фалшификацията на историята, аз обаче искам да ви кажа, че, като преди малко ви говорих за това, че нещата са доста по-мащабни, фалшифицира се и литературата дори. Сега, обикновено винаги, когато кажа нещо подобно, хората се сещат за история славяно-българска, която, нали, съвременните еничари са убедени, че тя не е славяно-българска, а славно-българска. Аз съм водил разговор с такива хора, които са ме убеждавали какво пише на корицата на история славно-българска. Аз съм бил в Зографския манастир и съм виждал тази история, питам, викам, вие виждал ли сте корицата? Виждал съм, как да не съм виждал? Тя няма корица. История славяно-българска няма корица. Това е един бележник, това е един тефтер, в който Паисий Хилендарски пише, тя е ръкописа, тя не е издадена, това не е книга съвременна. Това е един бележник, който е изписан с ръката му, обаче хората са убедени, те знаят какво пише на корицата. Но това е само едно от нещата, които са достатъчно показателни, защото хора, които не са я чели, не са я виждали, мен са ме убеждавали какво пише на корицата, която всъщност не съществува. Обаче, миналата седмица ми изпратиха пак възмутени родители. Естествено, редовно го правят това нещо. Нашите учебници са абсолютно безобразни, заради това преди години написах учебник по родино знание, за да може децата ни да учат история така, както сме учили ние. Но читанката за първи клас в момента, ако имате деца в първи клас, отворете читанката на, сега ще ви кажа издателството, Клет, мисля, че беше. Клет, естествено. Нали? Читанка за първи клас. Авторите са Мария Гирджикова, да. Нали? Изненадани сте, предполагам. Стевка Вълкова, Деспина, чакайте, че то малко. Станка Вълкова, Деспина Василева, Анелия Янковска Сенгалевич. Сега, да ви кажа ли как е представено стихотворението Татковина? Всички ние го знаем, защото сме го учили. Хубави са Татковина, име сладко земера и така нататък. На Петко Славейков това стихотворение има 4 куплета. Предпоследният куплет гласи: на уста ми сладка дума ще да бъде този кът, дето Дунав, Вардар струма и Марица си текат. Този куплет липсва в издателство Клет, в читанката за първи клас. Няма го. Тук говорим вече не само за подмяната на нашата история, но и за подмяната на литературата, която пак е свързана с нашата история. И тези процеси, между другото, траят вече повече от 30 години и са изключително опасни, защото наистина има хора, които са убедени за това, че историята ни вече не е такава, каква сме учили, не е някаква друга. Тук вече говорим за нещо много по-сериозно. Създава се нов народ, не знам дали го осъзнавате това. Валентин Вацев ги нарича по един начин, как беше, българяни. Създава се нов народ. Тези хора са убедени, че те не са славяни. Те нямат нищо общо с останалата част от нас. Те ни превъзхождат. Те живеят със самочувствието, че те са елита, венеца на сътворението. Те са всичко. Те са султа на земята. А ние сме плебеите, които имаме 2 зъба в устата, 3 мозъчни гънки. С това самосъзнание те нас, българите, ни презират. Те мразят българския език, правят всичко необходимо за да го изменят. Те мразят българската култура, мразят българските традиции и обичаи, срамуват се изключително много от това, че са българи и гледат да унищожат всичко останало, което ги различава от останалите държави, от останалите народи в Европа. Част от това нещо е нашия национален културен код. И точно поради тази причина е войната срещу историята. Срещу нас се води война в момента. Аз преди малко излязах, защото с един оператор Мирослав Гайдошник правихме един
проект, който той в момента довършва и ще имам възможността да ви поканя всички вас най-вероятно или следващата или последващата най-късно седмица. Ще направим представяне на този филм, където включително той, понеже е правил много документални кадри, на 9 май питат млади хора по улиците на София. Какво празнуваме днес? Деня на Европа, естествено. А какво се е случило на този ден, освен Деня на Европа? Нещо друго, знаете ли? Ами май имало някаква война между Германия и Франция. Не се шегувам, сега слушах кадрите, защото той е подправил, разбира се. И не са един, не са двама, не са трима младите хора, които са интервюирани от него и които го виждат това. Така че опасността е много голяма и сега няма да стане само единствено с книги. Аз бях почнал да пиша една книга, която не знам дали някой ще не остане време, но тук има хора, които имат повече време от мене. Книгата беше за фалшификациите на българската история. Обикновено последните няколко години се нароиха такива в книжарниците книги, които се казват истинската история на България. Нали? Предполагам сте ги виждали. Аз като видя истинската история на България се хващам за кобура. Защото, моля? Прогресивната история. Не знам, не съм толкова напреднал, нали? Не съм толкова прогресивен, обаче мога да ви кажа, че като видите истинската история на България, четете вътре, примерно, как княз Аспарух е дошъл да освободи поробените траки на Балканите. Ама не се смейте, това го пишат хора, които получават финансиране, имат изключително скъпи издания. Тези неща се пропагандират по основните книжарници в България. Съвсем наскоро излезе една книга, която издателство Села разпространяваха в своите книжарници като много четена от номер 1 до номер 3 в желанието на българските читатели на един така наречен историк, нали, който е известен по два начина. Сашо Сороса и Сашо Чалмата. Сашо Чалмата написа една книга, в която доказва научно, аргументирано, разбира се, че съветската инвазия в България, съветското нашествие, както го нарича той, е много по-драматично за България, отколкото турското нашествие през 14 век. Сашо Чалмата. Да. Най-продаваната Грънци. Няма такова нещо. Не е най-продавана на времето. По същия начин се опитаха с, както беше на Иво Инджев една книга Измамата 3 март. По същия начин. Никой не ги чете тези. Слагат ги отпред. Бутат ги фалшиви класации от номер 1 до номер 3 били четени и така нататък. На Александър Юнов също имаше подобни, нали, братвежи. Никой не ги чете. Но те въпреки всичко се опитват. И с упоритостта на китайската капка, с парите, които разполагат, с подкрепата, с медийното осигуряване зад гърба им, тези книги, между това ще си призная нещо. Госпожа Гешева виждам днес за първи път на живо и хабер си нямах, че тя има издателство. Даже наскоро си купих една книга от нейното издателство. Сега разбрах, нали, че всъщност тя е от, нали, така да се каже, тя е човек, който издава тази книга. Сега компенсирах тук с 4 книги. Наваксвам, но ако примерно в случая имаме една такава, не една, 4 книги хубави, които са наистина изключителни, които показват другата гледна точка за случващото се в нашето общество, аз няма да видя, примерно, госпожа Гешева да излезе по Панорама да направи представяне на книгата си, но Сашо Чалмата беше в Панорама да направи представяне на книгата си. Ето затова ви казвам, че тези неща са изключително опасни. И това нещо в един момент то вече започва да се повтаря като единствената истина, безалтернативната истина. Затова не бива по никакъв начин да подхождаме високомерно. Да, ние сме знаещи, можещи хора и знаем, че това нещо много лесно можем да го преодолеем. И много лесно можем да смачкаме всяка една лъжа. Обаче, когато седим така отстрани и се присмиваме на тези хора, арогантността и тъпотията напредват. Затова бъдете абсолютно нетолерантни към тъпотията, към лъжата, към измамата. Дори ако трябва, рискувайте да направите и скандал, но трябва винаги тези хора да бъдат спирани. Защото на принципа по-умни отстъпва, накрая нали знаете какво случва? По-тъпия управлява. Това не трябва да го допускаме никога. Така че бъдете нетолерантни, в добрия смисъл на думата, защото толерантността, както казваше Великия Хайтов, в една джунгла, нали знаете какво означава това? Самоубийство. Благодаря. Тъй като стана въпрос за децата и образованието, как да спреме промиването на мозъците им? Защото вкъщи те се приберат, ние казваме едно, но в училище ги учат друго. И ето тук имам един 11-класник, който примерно с него сме влизали в спорове, защото там, нали, госпожата в учебника пише друго. Как да се преборим с това нещо? Как? Сега, първо да кажа, че в тези клубове, които организирам и започнаха тази вечер, съм включила
поредица от теми, които засягат нашето общество в различни области. Ще поканя специалисти във всяка една област, които са, разбира се, сходни към моето разбиране, и ще обсъдим включително темата за образованието. Той ще направи отделен клуб, тъй като темата за образованието е колосална. Тоест, това не може да се отговори така с едно изречение. С оглед на нашата тази вечерна среща, свързана с историята, ние вече коментирахме с колегите, че най-голямото поражение се прави през образованието, защото това е захващане на младите още от самото начало да бъдат вкарани в този поток, който е необходим на тези маси, които искат да ни държат в плен. Тинг-танк рекета, на който ние правим съответно тинг-танк независимост, или поне се опитваме. Ето защо министъра на образованието беше в делегацията в Киев. В момента, в който аз видях, че с министър-председателя и външния министър, там е министъра на образованието, ми стана ясно, че тук ще става нещо много сериозно. Защото каква работа има министъра на образованието в Киев? Ето виждате ли, значи дори при така да го наречем, защото това не е посредствено, това е едно от най-непосредствените ходения в Киев, между другото, защото много пъти са ходили в Киев нашите калпазани, обаче този път беше брутално. Брутално нахално. И виждате, че министъра на образованието беше. Знаете защо беше, знаете какво са предвидили, ще ни карат да учим украинска история. А какво мислите, че ще пише в украинската история? Бандера. Че те са остави Бандера. Бандера е най-малкото, то ще е в края на учебника, а преди това ще има промивка. Точно така. Няма да има Русия, киевска Русия ще е украинска Русия, а не киевска, т.е. тя пак ще е киевска, ама също ще е на украинците. Ярослав няма да е княз на киевска Руса, ще е на украинска Руса. Така че нещата са много сериозни. И всъщност най-големите НПО-та действат именно в образованието. Като задаваме въпроса как ще се справим, този въпрос ще отнеме страшно много отговора. Моя отговор е, че това ще отнеме страшно много усилия, енергия. Ние все още... Добре, но аз имам предвид... да ги разчистим. Разбира се, но трябва да има политическа власт, защото без политическа власт не може да стане. Те това не Просто трябва да размачкаме, естествено, някакво сложим, те се изхвърлят извън държавата. Така е, това съм съгласна. В този смисъл го казах. Заповядай. Добър вечер на всички. Бих искал най-напред да изразя благодарност към госпожа Гешева за тази инициатива. Аз съм Станислав Косаков. Нейната инициатива заслужава адмирация и подкрепа. Защо? Защото през тези 37-8 години удар е върху базовите национални ценности. А националната памет, историческата памет е една от основните базови ценности. На един човек, когато му отнемеш съзнанието, той престава да бъде личност. Когато на една държава и отнемеш историята, историческата памет, националната идентичност, тя престава да бъде държава. Преди години една дама българка, която живее във Франция, Достена Лавер, написа една книга "Експертите на прехода. Българските think-tank и глобалните мрежи за влияние". Те действително успяха с милиард и нещо пари и над 250 организации да направят такава мрежа в България, чрез която проникнаха и в Министерство на образованието, и там Америка за България хвърли огромни суми, за да се изопачава историята, да се фалшифицира и самите учители по история да бъдат викани на курсове по 5-6 дни от някои професори, които насила налагат тези нови познания за българската история, и това е трагично. Как може да се справим? В момента в Министерство на образованието започна преработка на учебните планове и програми. Има една концепция цялостна, тъй като един от големите проблеми на българското образование е свързан с учебните програми. Учебниците, които са тромави, специално историческите учебници, те са академични, отвращават децата от историята. В момента на този етап само се обсъжда концепцията, без да има конкретни теми какво да се изучава. И това обсъждане ще продължи до 2029 година.
Така че една от задачите на този think tank клуб Независимост може да бъде тази, да се участва, тъй като там никой не се ангажира да дава мнение. Има, нали, учители, професори от университета, които участват в комисиите, но народът е дезангажиран. А това е начинът в учебните програми и в учебните планове да се вкарат теми и проблеми, които са важни, които са актуални, и оттам вече по-нататък, когато започне да се пишат учебници по тези нови учебни програми, да се включат историци, които да дадат истината. Затова, защото фалшификациите и изопачаванията на българската история са трагични и другото, което може да се направи, може да се подеме инициатива от народни представители, по-нататък да се мисли за законодателство. Инициатива, законодателство, което да се направи така, че ние да спрем до такава степен да омаловажаваме нашите исторически личности, да плюем по тях. И фактически да зачитаме нашите герои. Това вече се чувства. Вие виждате, няма неопетнен, неоклеветен българин и нашите исторически герои. Може да се мисли, има такъв опит. И депутатите биха могли да помислят. Благодаря. Благодаря ви много. Само да кажа, че има много историци, които участват в писането на тия учебници. Те си пишат точно каквото трябва. Много историци. Не, позволете да не се съглася с вас. Учебниците за Куренекор се пишат от едни и същи историци и всички, не знаем защо са минали на специализация в Будапеща. А знаете, че университет се намира се в Будапеща. Вече го няма. Нашата история е много трудна. Аз съм съгласна. Има народи, които имат история само по 250 години. Нашата, за съжаление. Заповядайте. И пак им бутат паметници. Заповядайте. Благодаря. Здравейте, казвам се Стилян Георгиев. Софтуерен разработчик съм, но имам и така 15 години история в Българска академия на науките, преди да се преместя оттам. Добавка по темата. Всъщност темата е социален инженеринг. Дали сега ни подменят личността, дали колко е стар този процес, ще се върна с един мой ученически спомен. Примерно трябва да съм бил, може би, 9-10 клас, когато си дадох сметка за нещо. Цялата ни учебна програма, още тогава, всъщност е изтъкана от загубеняци, от лузери. Тоест, тръгваме, байганю. Практически винаги конотацията е отрицателна. Така са ни го предавали и учителите. Продължаваме с Андрешко. Отиваме с мамино детенце. И като цяло, цялата задължителна литература в училище формира един образ на българина, който е ниш, не е развит човек. Липсват победители по някаква причина. Сетете се един, но той е легенда, някъде там, окей, в миналото, но отново, но е рядкост. Други акценти. Симеон. Какво прави Симеон? България на три морета, но някак си умира така от инфаркт от стените на Константинопол. Кой друг голям акцент има? Самуил, точно така. На 100 човека, един с едно око. Левски. Хванат, не е освободен, обесен, не доживява да види победата на делото си. Ботев, предаден от българи. Това са... Историята е като шахматна дъска. Има бели полета, има и черни полета. Някой умишлено от време у нас, не знам точно от кога е това, и това е вече тук и Повацев, българяни, българи, макар че много хора мислят, че тази идея и преди това сме си така, разказвали сме си на маса. Някой избира тези черни поленца, акцентира ги, и това, което ни липсва всъщност е да излезнат пред победителите. Давам пример, ето освен примерите, които каза господина, но примерно Тервел, който практически е спасител на Европа, и не само. Тук не е точно кой как ще напише историята, ами и учителя на какво ще акцентира в тия моменти. Това е, да, системно, супер важно е. Давам го като посока, това липсва, много липсва. И по темата е това, което може да се направи вкъщи. Всъщност борете се с учебния материал, поне това правя с децата.
Да допълня, че професор Петър Мутавчиев 30-те години точно развива такава теория, че в българските учебници трябва да се набляга на героичните моменти, за да се учат децата на патриотизъм. Това не съм не го казвам аз, с Петър Мутавчиев. Госпожа Гешева се завърна. Ако искате да кажете нещо, така заповядайте. Сега е момента, нали, правим дискусия, правим разговор, заповядайте. Споделете какво сте приятели. Страхил Йорданов се казвам, програмист съм по професия. На въпроса как можем да противостоим на училището, което промива мозъка на нашите деца, можем според мен още сега нещо, което да направим всеки обикновен човек, нали, не е нужно да е политик, а просто да води децата си на такива места, като примерно на Шипка, на такива места като Плиска, на Омуртаг, на такива екскурзии и така нагледно това може да много добре да противодейства в знанието на нашите деца на това, което му говорят в училище. Благодаря. Моите наблюдения са, че българите много ходят на местата. Аз само тук ще отворя една скоба, не директно по въпроса, по това, което беше казано, а да поздравя човека, който тук що се изказа, защото господина над колко 35 дена е бил арестуван, задържан заради своите патриотични и родолюбиви възгледи, заради това, че защитавало е, доколкото ми е известно, българския лев. За това, че изчака. Поздравление, пак ще поканим. Винаги е добре дошъл при мен. Аз оставам с впечатлението, че българите се посъбудиха последните години, защото като правя пътувания из страната, забелязвам, че в провинцията има много по-голямо национално чувство, отколкото в София, което е нормално. В София има концентрирано присъствие на другата вибрация и това наше просто не се усеща. Но в провинцията не е така и ми прави впечатление, че и особено в възрожденските центрове, аз това навсякъде го казвам, където имам възможност, има много голямо повишаване на интереса, посещаемостта. Подготовката в музеите много ми харесва, където съм отишла в музеите в момента има специалисти, хора нормални, които се държат адекватно и упражняват много добре професията. Това е някакво чудо, не знам, сигурно Господ прави чудеса от време на време. И забелязвам много хора по празници и прочее. Това означава, че малко или много, нали, националното чувство се събужда, изглежда се поуморихме. И за това има такава една вълна, аз я усещам. Заповядайте. Да споделите и да попитате, още малко време имаме от това, което ни е предвидено. Сега е момента. Так, цялото време е наше. Да. Времето е наше, взеха едни други. Той върти и ние го въртим. Добър вечер. Искам да обърна внимание на следното. Още Паисий Хилендарски е казал своето наблюдение, че българският народ масово се срамува да се нарече българин. Тази тенденция в момента е основна, според мен, предпоставка психологическа, защо така наречените от мен жълтопаветници буквално се срамуват да бъдат българи или да гледат с положително око на българските традиции. Аз лично възпитавам в една много жълтопаветна среда в Лозенец, народен представител съм от Възраждане и ежедневно се сблъсквам с буквално идиотски обиди към всичко, което е българско. За съжаление, тази обида е така вкоренена дори от детските им години на тия деца, че за всяко нещо като действие, като дума, като поведение, аз съм длъжен да реагирам. На мен характерът ми е такъв, че много трудно може да ме остави да слушам неистини, но казвам на всеки от вас, не се притеснявайте да пресичате тази идиотия. Костадин Костадинов преди малко го каза, това не е заяждане. От всеки от вас зависи и не бъдете толкова академични, защото вие смятате, че както вие сте възпитани, както вие търсите да обосновете отговора си с научни доказателства, с точен изказ, отсреща имате по същия начин неприятели. Не са такива. Това са ни първични хора, които много е дълбока причината, няма да разсъждаваме сега защо се срамуват да се нарекат на българи, да се нарекат българи, но е така. Между другото, преди малко някой от водещите засегна и темата, че
Тези хора търсят да измият миналото си, защото така както на времето са били свързани с Съветския съюз, сега бързат веднага да се отрекат от него. И това го има. Но всеки от тук присъстващите, моля ви, не бъдете толкова академични с враговете на България. Те не го заслужават. Вие сте хора, вие сте българи. Те не искат да бъдат българи. Но нямаме право да ги оставим. Благодаря. Така. Таня, искаш ли да кажеш нещо? Ще кажа, да. Докато слушах днешната дискусия, си спомня за един мой разговор с една млада жена, която беше напълно убедена, че Русия е навредила на България много повече, отколкото Турция. И сега аз мислих си да тръгна да споря, но реших, че е по-важно това чудо на природата да го изследвам, за да разбера корена на проблема. В крайна сметка, питах я защо мислиш така и прочие, и стана ясно, че мисли така заради семейната среда, заради образованието и прочие. Но това не беше човек, който да не е образован, да е прост и прочие. Така че въпросът ми най-вече за размисъл е какво да правим с този тип хора, които са достатъчно недоучени, за да вярват в подобни неща и в същото време претендират, че имат някакво образование, което им дава самочувствие да мислят по такъв начин. Защото това е много сериозен проблем, защото ще продължим да живеем в едно общество с този тип хора. Благодаря. Аз бих искал да продължа въпроса, защото знам, че ще може да отговорите много задълбочено и хубаво. То има и още един аспект, че тези хора, много от тях, вие казахте, че искат, колегата от Възраждане, че искат и да се избавят така от своето минало и да се приобщат към нещо ново и съзнателно лъжат. Но има хора, които са убедени в това нещо, например като хората, които отиват за някаква добра кауза да защитават зелени ценности. Или зелената политика. Където говорят, ние ще се избавиме, видите ли, от петрол и край всичко ще се реши, ще спреме мините, ще спреме всякакви други класически енергийни източници и почваме с алтернативна енергия. Което на дадения момент на развитие на човечеството не е възможно. Те може би седат зад една блага цел, както и масоните. Масоните седат зад ушкиме на блага цел. Свети зелено. Нищо може и без микрофон. Предполагаме чуват. И те говорят за благи цели. Така казват, ние приобщаваме християнството, признаваме мюсюлманите, признаваме всички вероизповедания, велики архитект на Вселената и така нататък. Обаче те не осъзнават, че на 33-та степен там седат едни чисти сатанисти, които си вършат своята адженда, дневен ред, си го предвиждат и те са така убедени в това нещо. И това е някой път даже много по-сложно и предполагам, вие може да ми обясните как да се говорим с това време. Аз по-скоро щях да обърна внимание на феномена, който и Таня спомена. Много често образовани хора, на пръв поглед поне образовани хора, които би трябвало да имат много богата обща култура, да са широко скроени, са точно обратното. Преди време Pew Research правиха едно проучване в Щатите, там понеже социологията не е зле развита в Америка, за разлика от българската социология, която е изцяло подчинена на изборите, тук да си пишеме процентчета за изборите. Там бяха направили едно проучване, което показва, че висшистите, колкото по-висока образователна степен имаш в Съединените щати, толкова по-тесногръд си и толкова по-малко склонен да приемеш чуждото мнение. Всъщност оказва се един социален парадокс. Съвременното образование в западния свят, основно в социалните и хуманитарни дисциплини, освен че произвежда, за съжаление, безработни хора масово, произвежда тесногръди хора, на които им се втълпяват определени идеологически парадигми. Те ги усвояват, защото младият човек е много възприемчив и след това не можеш да ги убедиш в нищо друго, в нищо противно. И тук вече опираме до един съвсем друг проблем. Проблемът, че университетите в цяла Европа са отдавна инфилтрирани, отдавна превзети. Както младият господин се изрази от сатанистите, да го кажем така, в България, за да не правя излишни реклами, в България има, в София поне има само един университет, според мен поне, който не е инфилтриран и превзет напълно.
Ами, по моето, но това е мое лично наблюдение, не ангажирам никой, за сега само библиотекарския все още не е изцяло в либералната полоса. Но нов български, Софийския университет, за мое съжаление, защото аз съм възпитаник на Софийския университет и там съм си прекарал немалка част от живота, изцяло са почнали да работят по западните парадигми. Тук предполагам, че доктор Войн Божинов повече може да каже, защото той има дълъг стаж в академични институции и длъжности. Но проблема е, че западната наука, част от която вече е и българската такава, респективно и образованието, те са подчинени на един специфичен модел на финансиране и работа. Това постепенно навлиза в България с всяка следваща година. На Запад все повече науката, например, се финансира от частни групи, от неправителствени организации, от фундации. Но това не го споменавайте. Тук тези неправителствени организации ни доведаха до този хал. Точно това казвам. Не. Причината е, че ние си траем. Трябва да се намесим. Не се и траем. Могат да се просто с голяма организация. Впечатлението ми, което аз съм добил за моят почти 50 годишен живот, българският народ бива тормозен от 2-3 хиляди души, които се събират в социалните мрежи пред тези организации, правосъдие за всеки, но не за нашите, ППДБ. Те знаете, че събират, че социалните мрежи за дадена вечер могат да съберат 2000 човека. Проблема е, че ние не можем. Събират тези 2000 човека и по двата големи мастодонта телевизии се казва 20 000 човека бяха в центъра на София. Те протестираха срещу това. На мен ми дайте 20, дайте ми 200 човека, съответното медийно покритие, съответните пари и аз ще мога да ви сваля правителство с медиите. Веднага поставяме ни палатки пред Орлов мост и пред Кръстовището на университета, блокирам града. Появява се съответно полиция, в същия момент удря шамар на някои от тези в палатките, появява се майката на въпросния човек, бият децата ни, бити Камна Рачева, директно включване, тук удариха шамарите, бият децата ни, какво става? Това е методика, която вече е толкова добре разработена, толкова добре ушлайфана и излиза, че тези 1000-2000, най-много 3000 човека под диктовката на социалните групи в техните мрежи могат да преобърнат всичко с помощта на медиите, с помощта на финансиране и така нататък. Това искам да кажа. Благодаря. Сега, вървим вече към приключване. Защото не искам да се уморява аудиторията и не искам да става говорилня. Мисля, че днес се чухме много интересни неща. Вие, вярвам, чухте и научихте много така важни за всеки от вас неща, като българи, като членове на това общество. Аз отново казвам, целта на този клуб не е да създава фили и фоби, а да нормализираме отношението към Русия и към нашата история, защото част от нашата история е свързана с Русия за добро или за лошо, или за съжаление, или за добро. Така, сега ще кажа само на финала. Първо, благодаря на моите колеги, че се съгласиха, защото това беше едно доста смело и доста така рисковано действие, но аз го осъществих. Виждам, че се получи доста добре, без никакви провокации, без никакви простоти. Много се радвам, благодаря ви, защото това показва, че наистина хората, които мислят като нас, могат да бъдат много цивилизовани, толерантни, разбиращи се един друг. Много хубаво. От тук насетне ще обявявам по темите, които съм предвидила, но наистина много държа да мина през всички теми, които са част от обществото. Всичко. Икономика, финанси. Сега ми хрумна, че вече и образованието ще трябва да го сложа в друга тема, защото това е много важно. Ще мина дори спорт.
Ще мина дори спорт, ще мина дори култура, ще мина дори книгоиздаването, като теми отделни, в които е направено съответното зловредие заради Русия в нашата държава. И накрая ще направя един извод, че наистина нещата не са нормални. Аз искам да се нормализират. Това е нищо повече. Аз не искам да отивам да живея в Русия. Аз не искам да получавам руски паспорт. Аз искам да мога да живея нормално, ако искам да ида на запад, ако искам да ида на изток, но да имаме работа, да имаме децата да живеят нормално, да е всичко нормално и да не робуваме на някакви слепи идеи, защото всъщност това е една зловредна политика. Ние робуваме на вредни и грешни неща. Много ви благодаря и сега в оставащото време, в което сме тук гости на Български културен център, много им благодаря за гостоприемството, за това, че ми се довериха и без никакви възражения ме приемат с такава тема, която е малко или много опасна. Надявам се да не стане и по-опасна. В следващите месеци зависи какво ще се случи на изборите на 19 април, пък и в международното положение. Ще имате възможност да си поговорите един друг и нещо, да си разменим. Книжките, знаете, са отпред. Ако някой случайно се интересува, още веднъж много ви благодаря и до нови срещи.